Хайде, бе, тато. Окей, ще извън. Хайде. Хайде, бе, зайче. Я. Иванка, Яйна. Здравейте. Всеки, който носи подарък, написали ли сте писма? Да! Всичките ли? Добре. Сега, който не е написал писмо, ето тук имаме. Всички. Някой каза, че не всички. Сега, всеки оставя подарък и като награда си взима делхата по една такава красива играчка. Чакай, по едничка. По едничка. Така, Ние избери се. секунда. Така. Ела отгоре. Елате. Виж, има смечо, има пингвинче. Благодаря ти. Виж ми я. Има пингвинче, има сърничка. Виж. А сам ще... Мия. Това е ленчето. Това е само лъпичка. Как? Което